MagaEclam е дигитална екосистема от услуги, която комбинира знания, бизнес и пари. Целта на компанията е да предостави на всички потребители възможност за личностно и финансово развитие. Броят на услугите на компанията непрекъснато се увеличава, като всички съществуващи се актуализират редовно. Потребителят получава достъп към всички услуги след еднократна регистрация в платформата. В момента е наличен в платформата онлайн училище, където можете не само да вземете съществуващи курсове, но и да станете учител. Социална мрежа в платформата на компанията, където можете да публикувате свои собствени статии на различни теми, както и да четете статии от други потребители. Целенасочена реклама в платформата на компанията. Маркетплейс, възможност за плащане в биткоини. Пласиране на вашите собствени стоки, P2P обменник с много валути. Telegram Bot като инструмент за създаване на уебсайтове, мобилна игра Lameti. Собствена криптовалута Lamecoin с възможност за купаене в Telegram преди официалното и влизане на фондовата борса. В допълнение към услугите, компанията предоставя на потребителите възможност да участват в редица програми за реферален маркетинг с печалби в биткоини. Тези програми са един от основните източници на доходи на платформата и също така служат като инструмент за привличане на нови потребители за компанията. Печалбите, цените за плащане в рефералната система, са фиксирани и посочени в маркетинга в биткоин. Към момента платформата предлага 9 програми, които могат да бъдат разделени на подгрупи. Основни програми LAM 11 нива, добри изплащания. Най-старата на платформата, малко 17 нива, най-дългата и най-печелившата на платформата. Калейдоскоп 7 нива, добри печалби е универсална опция, тъй като отваря други програми на платформата безплатно. Целеви програми – Автостандарт, Автобизнес и Автопремиум. Програми за закупуване на автомобили. Всички се състоят от 5 нива и големи печалби се дават за затварянето им, L10 6 нива. Програмата за закупуване на недвижими имоти е подобна на затварянето и дава по-голяма печалба. LAM Трафел 5 нива. В допълнение към плащанията, той ви позволява да избирате различни дестинации за пътуване. Структурата на всички програми. Това са няколко нива. 7 или по-малко места във всякои определени маркетингови точки на интерес, където получавате директни плащания и плащания за препоръка. Клонинги, отваряне на ниво в други програми при затваряне. Автоматично преминаване към по-високо ниво. Как става това? Празните клетки се запълват във вашите нива от определени регистрирани места. В маркетинга ви се плаща, така че от попълването на това място сте получили, например, 0,1 биткоин. След това от това лицето, което ви е поканило, ще получи плащане за препоръка, например 0,5 биткоин. И когато попълните тези две, преминавате към следващото ниво. Колкото по-високо е нивото на програмата, толкова повече сумите на плащанията и броя на другите награди. Всеки, когото поканите, ви следва. Така че след като преминете от ниво 1 на ниво 2, вашият екип ще ви последва. И така на всички нива и във всички програми. Характеристика на маркетинга на някои програми е автоматичното отваряне на места в други програми. Едно от тях е Калейдоскоп. Така че, например, попълването на тази клетка може да отвори място за вас в първото ниво на програмата Автостандарт. До най-интересния клонинг, това е маркетингов инструмент, който прави живота ви по-добър. Ето ви в третото ниво на програмата и както си спомняме тези
Освен това се появява нова променлива със същата клетка. В допълнение към плащането, системата ви прави копия или клонинг и ви изпраща на нивото подолу. Например, на първо ниво, един от вашите съотборници има празна клетка. Вашият клонинг ще лети там, за да ви помогне да я затворите. След като клонинг заеме това място, първото ниво на този човек ще бъде затворено. И той автоматично ще се премести на второ ниво, където ще застане на определено място и, например, ще донесе плащане. Или ще клонира този, който стои погоре, или може би също ще затвори последната клетка в нивото. И ще изпрати този човек на нивото погоре при вас. Има много клонинги, регистрирани в маркетинга, така че движенията в системата се случват често. Дори и от малко количество свършена работа за поканяване на нови партньори. Ползите от клонингите не свършват до тук, тъй като клонингът също сте вие. След известно време на екипна работа и растеж на структурата, той също ще се затвори и ще премине на следващото ниво. По този начин клонингите ви позволяват постоянно да затваряте предишни нива, да получавате награди, помагат да затворите клетките във вашата структура, намалявайки броя на поканите. И това не е всичко, тъй като клонингите се движат от ниво на ниво. Те също се клонират, което дава още повече движение на наградата. И когато клонингът достигне последното ниво в някоя от програмите, вие отново получавате основната награда, а именно за затваряне на Pro.